Аре! Рони! Усмихни се! Удия Макс идва, гледай какво става сега, Удия Макс. Давай, Макс! О, Макси, какво стана, бе? Гледай каква скала е паднала тук. Майката си го. О! Ей, чака! Няма стани той. Ще го изтърпаме. Виж какво го направи. Брат! Внимай, стои дърво след той. Ей, с засилка леко. Ей, дай го една идея назад леко. Леко назад го дай. Ей, това е. Ей, Рони, направи ли ма? Я мерт. Направи ли това мерт? Япто му се не. Гледай каква скала, човек, гледай. Бах, мамо и бах. Аз видео правя.